Здравейте, казвам се Тинто Росенов Банабаков, национален състезател в българския национален отбор по бокс, студент в Великотърновския университет, педагогика по на обучението по физическо възпитание. Някои от успехите ми са носител на Купа Странджа за 2017 година, бронзов медалист Европейско първенство и многократен шампион на България за периода от 2011 до 2018, също така и многократен медалист от международни турнири. Спортът като цяло изгражда характер и така дава много на даден човек в живота, нали, да се развива и да успява да преодолява всякакви трудности. Но напред целите ми, естествено, то като предполагам на всеки голям спортист, е да стъпи на подиум на Олимпиада. Също това е и моя цел. И естествено винаги гоня най-доброто, т.е. златен медал. Също така искам да стъпя и на всички големи подиуми, като европейски. Аз всъщност съм стъпвал на европейски подиум, но вече искам и на световен. И като цяло искам да се докажа като един от добрите български боксьори. Станах студент, защото смятам, че това е една крачка към, нали, продължение на развитието ми и бъдещето ми. Избрах от Великотърновския университет, защото е един от най-престижните места, в които можеш да продължиш развитието си в сферата на, нали, аз съм решил със спорт да се занимавам, но естествено има и други възможности. Здравейте, казвам се Евгений Донев и съм треньор на боксов клуб Ивайло Велико Търново. Както мога да покажа така, че завършил съм и Великотърновския университет с бакалавърска степен, по-късно завърших и магистърска. Треньор съм на Тинко Банабаков и за него мога да кажа, че прямо през години, с които сме работили с него, той е един изключително всеотдаен състезател, с много силен характер, с много силно чувство за и желание, чувство и усет за играта и желание за победа. И затова вярвам в неговите успехи и затова го поддържам, подкрепям във всяко едно негово начинание. Както в спорта, така и в живота, така и в образованието. И му пожелавам много здраве, много късмет и да го видя на Олимпийския връх. Искам да благодаря на моя личен треньор Евгений Донев за работата, която полага с мен, за подкрепата, която ми дава, да успявам и да продължавам да се развивам. Също така искам да благодаря на Великотърновския университет и на всички преподаватели за това, че разбират, влизат ми в положение, успяват да ми помагат и да съобразяват всичко така, че да вървим заедно напред. И естествено пожелавам си за напред да постигам още повече успехи и да нося радост и на университета и на всички, които ме подкрепят.